Какво става, футболни? Нов епизод от поредицата истории. И днес главен герой е Франк Рибери. Знам, че тази рубрика ви е една от любимите. Старая се да разказвам колкото се може повече истории за футболисти. Защо Франк Рибери става част от поредицата? Просто е. Франк Рибери е брилянтен техник. Той напуска клуба на сърцето си Байерн Мюнхен след 9 титли от Бундеслигата. Абсолютен рекорд. Една потресаваща история за французина, който доказа себе си и във Франция, и в Германия, и като цяло в световния футбол. Напомням ви, ако искате да си поръчате тениски на футболен мозък, пишете ми във Facebook или в Instagram. 2 имена, телефон за връзка, офисна икон за доставката и размер на фанелката. Разбира се, продължавайте да подкрепяте канала. С поръчването на тениска със сигурност го правите. Благодаря на всички, които ме следят. Оценявам интереса, който проявявате. Вие сте причината да продължавам да го правя и да се виждаме всяка седмица. Стига съм плямпал. Време е за Франк Рибери. Пожелавам приятно гледане на всеки един от вас. Франк Анри Пиер Рибери е роден в беден квартал на Булон, Франция, в семейството на Мари Пиер и Франсуа Рибери. 2-годишен Франк получава ужасяващ белег, когато той и семейството му стават част от автомобилна катастрофа в родния му град. Колата им се сблъсква с камион, каран в насрещното движение. Раната на лицето му изисква почти 100 шева. По време на катастрофата детето е на задната седалка без да носи предпазен колан, което при сблъсъка го изхвърля директно през предното стъкло на автомобила. И за да опиша едно детство пълно с болка, ще използвам единствено думите на порасналото дете – Франк Рибери. По някакъв начин тази злополука ми помогна. Като дете това ме мотивира. Някои хора биха казали: виж какво има на лицето си, погледни главата му. Какъв е този белег? Толкова е грозно. Където и да отида, хората ще продължават да ме гледат. И не защото съм добър човек или защото се казвам Франк или съм добър футболист, а заради белега. Това обаче ми даде сила, защото когато си дете и имаш такъв белег, не е лесно. Начинът, по който те гледат, коментарите, семейството ми страдаше от всичко това. Хората, които говорят за теб, са родители на други деца и това е много жестоко. Никога обаче не съм ходил въгъла да плача, въпреки болката. Бог ми даде тази разлика от другите. Белезите са част от мен и хората просто ще трябва да ме приемат такъв, какъвто съм. И вярвайки, че един ден ще стане професионален футболист, Франк обещава на себе си, че няма да се подложи на никаква операция, за да се опита да прикрие белега. Той расте горд от това, което е, и не иска да променя нищо в лицето си. Гордея се с белега си. Той изгради характера ми и сега съм тук. Това е моето лице, с което хората ме познават. Щастлив съм с лицето си. Защо да не бъда щастлив? И точно този негов уникален характер прави разликата от ранна възраст. Рибери просто иска винаги да печели. В футбола и в живота. Французинът подписва първия си професионален договор с Булон през 2000-та година, след като прекарва юношеските си години в тима, както и в Конти, Булон и Лил. Между 2002 и 2005 той играе за няколко френски клуба, като Але, Стад Брест и Мец, преди да се присъедини към Галатасарай. След само 14 мача за турския отбор, Рибери все още не е играчът, който иска да бъде. По време на престоя си в Марсилия между 2005 и 2007 той впечатлява феновете за първи път в Лига 1, като вкарва 11 гола в 60 мача за първенство. През май 2006 Франк прави своя дебют за Франция в матч срещу Мексико. Първият му сезон в Марсилия е достатъчен за Реймон Доменек, който решава да включи Рибери в отбора за световното първенство, вместо Людовик Жоли. Решение, което оставя много френски фенове изненадани първоначално. Рибери започва като титуляр всички мачове от турнира, с изключение на един. Неговият гол срещу Испания на световното, с бурната радост след него, е първият момент, в който белязаното дете излиза на голямата сцена на световния футбол. След добрите си мачове за Марсилия, Рибери преминава в Байерн Мюнхен с 4 годишен договор и сделка на стойност 25 милиона евро. Трансферът е клубен рекорд по това време. До известна степен първите 6 сезона на Рибери в Байерн могат да се разглеждат като едно от най-добрите представяния на футболист на баварците от началото на века.
От 2007 до 2013 година Рибери отбелязва 79 гола във всички турнири, като печели 3 трофея от Бундеслигата, 3 купи на Германия и разбира се Шампионската лига през 2013 година, след победа над Борусия Дортмунд в финала. Трофей, който е част от требъл в този сезон, когато Байерн се завръща от загубен финал срещу Челси на Алианс Арена през 2012 година. Заради атрактивния си стил на игра и ефективността си, ниският дрибльор получава впечатляващи отзиви от някои от най-големите футболни величия. Зинедин Зидан нарича Рибери перлата на френския футбол. През 2013 година легендарният Франц Бекенбауър пък казва: "За мен той е там с Лионел Меси и Кристиано Роналдо, като един от най-добрите играчи в света." Короната за сезон 2012-2013 е наградата за най-добър играч на УЕФА в Европа. Сезон, в който Рибери вкарва 10 гола в 43 мача и е на върха в листата на Байерн за асистенции с цели 15. Франк всъщност показва две страни по време на дългия си период в тима. Ще спомена само, че като малък той е освободен от школата на Лил заради неприлично поведение, въпреки че Рибери смята, че неговият нисък ръст е основната причина. През 2010 година Франк Рибери е разследван, че си е платил за секс с непълнолетна на име Захия Дехар, която след скандала става известен модел. По-късно французинът признава за отношения с момичето, но добавя, че не е знаел, че е била толкова млада по това време. Добавяме и бой в почивка между полувремена с съотборника му Ариен Робен, който по-късно става един от най-добрите му приятели. Образът на лошото момче не изчезва, докато Рибери е в Байерн и той често бива обект на критики в пресата. Споменавам и фиаското с Солт Бее, когато Рибери получава глоба от Байерн, след като използва вулгарни думи, за да отговори на журналисти, които критикуват срещата му с интернет иконата. Феновете на Байерн обаче отговарят с пълна подкрепа и банер с надпис: "Франк, остани такъв какъвто си, ние сме с теб." С забавното си поведение французинът е познат като играч, който постоянно готви номера и шеги на съотборниците си. Той е просто Франк Рибери. Странен и в същото време страхотен. Неговата любов към отбора му печели толкова много добри приятелства в Мюнхен с играчи като Лука Тони, Ариен Робен, формиращ с него известното дуо Робери, и разбира се неговият малък брат в кавички, Давид Алаба, с когото той се среща за първи път, когато австриецът все още е в академията на Байерн. На момчетата не им беше позволено да излизат сами, но жената, която се грижи за тях, ги пусна да излязат с мен. Разходихме се в града и си взехме нещо за ядене. И така, когато Алаба започна да тренира с нас, аз веднага му казах: "Ей, ще се оправиш, аз съм тук, няма проблем." Това беше важно за него, защото не е лесно за младежите, които се присъединяват към първия отбор. Сега вече сме рамо до рамо дълго време и седим един до друг в съблекалнята. Но за един човек Рибери пази специална похвала. Човек, който е символ на Байерн Мюнхен и когото Рибери нарича баща. Президентът на баварците Ули Хьонес. Контузиите започват да спъват Франк в последните му години в Байерн, но той продължава да се завръща отново и отново. Французинът отбелязва гол във всеки от своите 12 сезона в клуба. И не само. В края на май 2019 Франк Рибери става рекордьор по титли от Бундеслигата. Байерн Мюнхен разбива с 5-1 Айнтрахт Франкфурт в последния ден на сезона, което позволява на 36-годишния французин да вдигне безпрецедентен 9-ти трофей от Бундеслигата след матч, в който вкарва с прехвърлящ удар. Рибери винаги е бил там за Байерн, когато отборът се нуждае от вдъхновение. От самото начало до края. Няма стари играчи, само добри и по-малко добри, пак казва Карл Хайнц Румениге след финалния двубой на Рибери. И след всички трофеи от Бундеслигата, триумфът в Шампионската лига, трофеите от Суперкупата и клубното световно първенство, всички индивидуални награди, 6-те купи на Германия, 5-те суперкупи, Рибери реши да поеме по различен път. Някъде далеч от мястото, където той не само спечели толкова много отличия, но и толкова много сърца. Сега обаче Рибери трябва да каже с Богом. На дома си, на приятелите си, на баварското си семейство. Ще има нещо, което ще липсва със сигурност. Обичам да създавам добра атмосфера в съблекалнята. Ето защо ще е трудно за целия отбор, когато си тръгна. За щаба, за физиотерапевтите. Обичам всички тях и уважавам всеки един. Вече ги чух да казват: "Как ще се справим без теб?"
Тъжно е, но това е футболът. Все пак съм винаги оптимист, никога песимист, защото животът е красив. Вярно е, Франк, животът е красив и ни дава шансове всеки ден. Той ти даде шанс да се докажеш пред целия свят и въпреки всички грешки, които допусна, ти успя. Момчето от Болон е вече легендата на Мюнхен, живееща красивия живот на белязаното дете. Футболни! Хареса ли ви историята? Това беше новия епизод в канала на Футболен мозък с главен герой Франк Рибери. Ако клипът ви е допаднал, ударите бутона лайк. Ще се радвам да продължите да следите съдържанието в канала на Футболен мозък и да ударите бутона subscribe и камбанката, за да виждате първи клиповете, които качвам. Дори да не сте най-големите фенове на футбола, старая се да разказвам историите така, че да бъдат достъпни и интересни на всеки. Качвам и любопитни класации и припомням велики мачове в историята на футбола, така че ако искате да научите нещо повече, а и ви е интересно все пак, следете канала. Може да харесате страницата на Футболен мозък във Facebook, ето тук, и да последвате тази в Instagram, ето тук. Следващия епизод ще може да гледате следващата седмица. А до тогава запомнете, играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, футболни! If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me Ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.